Изключително чест за мен да открия сутрешното заседание на втория ден на нашата конференция Зависимият човек, фактори на зависимостта. Блокът доклади, които ще имаме възможност да чуем така, малко взето са организирани около фигурата на жената, така малко някакъв общ за времената. Надяваме се, че като изографът ще бъде всеки момент. Кристина Балабанова няма да присъства. След това Петър Михайлов доклада ще бъде сменен с този на медиа Лексиева. И после се надяваме още два женски имена, които просто не ги познаваме. Елена Гончева Маджанска и Елена Георгиева от Пловдивска университет. Надяваме се, че всеки има. Нямам никаква представа, защото моят компютър е в институт. Да. И не съм се влизала в гостите и не знам кой какво прави. Да, добре. Да, не решиваме доклада. Добре. Добре, както идея, така ще се движиме съобразно конюнктурата. Академичната работа с конюнктура. Много ми е приятно да дам думата на доцент доктор Людмила Маринова от Института за литература на БАН, която полагам, че отново ще ми изненада със своите открития. Тя ще говори на тема две почти непознати имена в литературата на края на 19-ти, началото на 20-ти век. Елисавета и Мария Нема. Поне за мен са абсолютно непознати. Така че, много ще дойде. Драги колеги, вчера в сутрешното заседание имаше много интересни доклади и много интересен литературен разговор се проведе, който има доходни точки до някъде и с моя доклад. Затова споменавам това. Тъй като стана въпрос с литературния канон за съвременните реконструкции, за тези своеобразни така литературни нови вглеждания в един по-широк периметър в литературата ни, за да се видят и позабравени имена, позабравени присъствия. И от един вече днешен ден да се осмислят като творци. Темата за зависимостта е огромна тема и ще си позволя да цитирам самия Яворов, който в писмо до Мина пише, буквално го цитирам, от какво ли не зависи човек, като захване от своите предразсъдъци и завърши с толкова жестоки природни закони. Във всяко едно творчество, както и в целия човешки живот, срещаме мрежа от зависимости. В такъв смисъл, такива зависимости могат да се разчетат и в творчеството на две имена, които са почти неизвестни. Казвам почти, защото още през 1990 година Ирен Иванчева публикува своя статия за тези две сестри поетеси. След това текстът ти излезе в книгата «Брегове на чувствата. Гласове на жени в българската поезия». Имам предвид и първото издание, и второто издание. Тоест, те не са съвсем неизвестни. Тя вече обърнала добросъвестно внимание на тях, като казвам добросъвестно, това означава един професионален поглед върху създаденото. Но иска ми се да опитам да допълня, защото в крайна сметка литературната история, в случая става въпрос един литературно-исторически поглед, литературната история е процес.
процес отворен. И винаги е възможно да има какво да се допълни. Ирена Иванчева се спира на две книги. Първата стихосбирка, която е важна, защото може би това е първата стихосбирка от жена след освобождението, изобщо от българка в нашата литература. Тя излиза през 1890 година. През същата година излиза и стихосбирката българка на Ирина Бачкова. Значи, това е една година, в която се случват две стихосбирки. Прави впечатление годината, защото сме свикнали да много по-назад във времето да коментираме женските присъствия, а всъщност един литературно-исторически поглед открива и много по-ранни изяви. Ирена Иванчева се спира основно на две стихосбирки, но всъщност двете сестри имат общо три книги, а след това едната от тях се загубва, а другата издава още 12. Това е новото, което просто мога да споделя. Така че Елисавета Ненова участва в три книжни дела със своята сестра и със своите лирически споделения, а Мария Ненова общо има 15 книги. Последната стихосбирка от 28-ма година, но след това има и епизодични публикации в печат. Много са причините, поради които остават в сянката на историята двете жени, но всяко време може по свой начин да разгърне литературната история. Тъй като че ли следва до някъде съдбата на своя баща, Тодор Ненов. В публикацията си Ирена Иванчева споделя предположение на Николай Арета, че техен баща е Тодор Ненов, брат на известният възрожденец Йордан Ненов. Мои библиографски проучвания наистина потвърждават това и не само това. Тодор Ненов е една изключително интересна фигура. Мисля, с не по-малко книжовни и просветни заслуги от периода на Възраждането. Но и той остава в сянка. Напоследък има някои така вглеждания в неговото присъствие, които го открояват като наистина една забележителна личност. Той и брат му се оказват, че са от известния род на Михайловите. Тяхната майка Анна Жекова от Елена всъщност е от Михайловския род. Братовчетка е на Иларион Макариоповски, който е чичо на Стоян Михайловски. И излиза, че тези две сестри имат кръвна родствена връзка с ярки фигури в историята и в литературата. Даже според автобиографията на Йордан Ненов, в рода им родственик Техен е и Йордан Брадата. За Йордан Ненов се знае много, той има все пак и автобиография, докато
Сведенията за Тодор Ненов са по-откъслични, но ще си позволя само няколко неща да маркирам, тъй като все пак той е бащата на тези две интересни сестри, тръгнали по пътя на баща си. Предпочели не светата на някакъв светски живот, а отдаденост максимално, доколкото силите им позволяват на литературата. Тъй като той е пътувал като даскал, като учител от град в град, предполага се, че и те са пътували, детството им преминава в такива премествания. Той самият е бил учител в... Първо учи в Елена, после гимназия завършва в Букурещ, учителствува в различни градове, включително в Самоков, Глочене, Аджара, Калофер. Ще прескоча някои неща от моя доклад. Явно възпитават дъщерите си в пиетет към образованието. Самият той е преподавал, освен в мъжкото училище в Калофер, имаме часове и в девическото училище. И явно насажда в тях един пиетет към образованието. Много са оскъдни сведенията на тях, но успях да съберат някои нови факти. Елисавета Ненова е документирано, че завършва първа девическа гимназия. Това става през учебната 1884-85 година. Това значи почти непосредствено след откриването на гимназията. Само вметвам, че първа девическа гимназия се открива през 1879 година, веднага след освобождението, и се утвърждава като една изключително важна институция, която подготвя поколения наред учителки, и завършилите тази гимназия много ясно заявява творческото си присъствие в културния живот на България. Една голяма част от тях са жени, които са се утвърдили и с перото си, и в други области. Тя е дошла от Пирдоп, Елисавета Ненова. По това време директорка на гимназията е Клотилда Цветишич. Сред преподавателите на Елисавета Ненова са Михалати Георгиев, Спас Бацов, известната Мария Шешеджиева, Виктория Живкова по съпругка Благоева, Вела Благоева. Елисавета Ненова още от ученичка пише стихове. През 1882 година е първата й публикация. Едно стихотворение, посветено на генерал Скобелев. Попаднах на спомен на Ана Карима, от който се разбира, че те са ученички в един клас. И самата тя пише, че тогава ме преподавала Екатерина Каравелова, жена, която много висока е стояла в тяхното съзнание и наистина и с поведението, и с културата си е заслужавала изключително уважение. И цитирам Карима, която си спомня за Екатерина Каравелова. Тя преподава безплатно, нещо, което ни кара да я идеализираме. Черви се често и много мило. Кога изпитва, треперим да не объркаме нещо, защото макар и мило, но доста чувствително иронизира. Обажда ти, че имаме помежду си поетки. Тя взима стиховете на Ненова дома си, за да ги прегледа и насърчава поетесата пак със своята усмивка. Така че Елисавета Ненова, така да се каже, има
покровителството, поощрението по-скоро на не на кой де, а на Екатерина Каравелова. Мария Ненова е родена през 69-та година и умира 1959. За разлика от сестра си, която бързо се загубва някакси, Мария Ненова дълго живее. Пак казвам, тя издава 15 книги. Тук искам да вметна нещо по-встрани. Ако Екатерина, ако Ана Карима е бунтарката, която във всякъде и във всичко се опитва да се наложи, и това го прави с много труд, усилия, до там, че е една от фигурите, които е най-усмиване едва ли не в началото на края на 19-ти и началото на 20-ти век, то двете сестри остават в сянка. Техният характер е такъв, че не афишират себе си. Това е също една от зависимостите. Попаднах и на една рецензия за книга на Мария Ненова. И в тази рецензия човекът, който явно я е познавал, той се подписа с инициали, твърди, че е една изключително скромна като човек. Едва ли не пишела просто за себе си, макар тя рядко публикува, просто издава книгите си. И така, Мария Ненова става от 1905 година родова. Поне така се подписва и навярно това е попречило на изследователите да открият и другите й книги, защото тя явно се омъжва и с тази нова фамилия вече и при други жени така се получава, по-трудно могат да се открият някакви факти от живота им. И така, творбите на Елисавета Ненова говорят за поетичен талант. Не случайно, може би, го е носила и от възрожденската си фамилия, и от стремежа си към образование, и от тази култура, която натрупва в Първа девическа гимназия. Той си е бил един малък университет на времето и ученичките са имали самочувствието, че са едни от най-интелигентните момичета на времето. Но те действително са учили много с една специална програма, която е давала доста висока култура. Всичкото това може да се види в творчеството на Елисавета Ненова. Редица пъстри теми и мотиви могат да се забележат в творчеството. Природата, човекът и природата, патриотичните мотиви, характерни за вазовската епоха и между другото интерпретирани във вазовски дух. Даже до такава степен, че могат да се разчитат някои внушения, изрази, включително и вазови сравнения. Например, тя сравнява Крум, хан Крум, с балкански Карл Велики или битката при Сливница, става въпрос за сръбско-българската война, с наши Аустерлиц. Изобщо този тип познати ни от на вазовски сравнения присъстват и при нея. След това тя като че ли следи и творческите изяви на Вазов, защото освен, че пише творби в духа, нали, на възвеличаване на българската история, природа, българският човек, също така след като той става стихосбирката си Италия, тя през 1891 година също пише много интересна творба Рим. Заглавена. Все пак е 1891 година. Но тя ви... Рим. Така се казва. Интересна поетична творба. Влиянието на Вазов не е случайно
И пак ще си позволя да цитирам Ана Карина. Вазов всеки от нас читаше за полубог, казва тя. И несъмнено това е се отразило върху почерка. Определено историческата тема силно присъства, като Елисавета Ненова предпочита да открои силните фигури в историята, защото смята, че личността чертае пътя напред и личността променя хода на времето. Това обаче, което най-ярко се откроява и в трите книги, е умението на това момиче доста зряло да проникне в сложната гама от екзистенциални въпроси за човешката преходност, за самотата и смъртта, за разрива между тълпата и личността, за живота като път към небитието, за това, че човек крайна сметка винаги стига една позната точка. Тък му стъпила в широкия път на живота, реалността я среща със смъртта и стиховете й се изпъстрят с редица питания. Тези и творби, в които пулсират много и различно интерпретирани въпроси от екзистенциален характер, вече я отластват малко от вазовската епоха и я приближават към границата на по-модерното мислене и писане. В това отношение бих споделила и, че тя създава редица творби, открояващи фигурата на Твореца и изобщо размисли за човека и творчеството. Прескачам доста неща, защото нямам много време. Имаш който ти стоиш. Това все пак е много интересно. Сега, при нея е интересно и това, че освен тя проявява интерес към по-обемните лирически творби и създава няколко поеми. Модерното в тези поеми е, че се осмисля да види от един по-нов ракурс пътя на жената, като акцентира върху правото ѝ да избира, да прави своите избори в живота. И също така искам да отбележа и това, че през целия си кратък творчески път тя носи една нотка на песимизъм. Може би това най-ясно се усеща в стихотворението и 20 век, написано няколко години преди Вазовия 20 век. Една творба, в която споделя песимистично, така реалистичния си дух. Във времето няма променение, от първи свет, нали, до последни мрак, в едно и също повторение, столетията и да това. Разбира се, едно дано присъства в това стихотворение, но в едно и също повторение, столетията идат пак, откроява, че това младо момиче всъщност не е така много оптимистен за бъдещето на човечеството. Що се отнася до техническата страна на творбите, е добре да се каже, че тя жанрово експериментира, нещо, което за първи път се случва така видимо сред много малкото изявени поетеси на времето, и опитва в сонета, между другото сонетите са интересни, и английски сонети, и италиански сонети, и йоги, и елегии, опитва епиграмата. И тук вече като че ли се обажда нещо Стоян Михайловско,
нещо, което така пулсира в рода им, защото сатирата е по-заострена. Такъв смисъл за нея може да се каже, че наистина е една гранична фигура. Споделя проблемите на 80-те години и постсъвременното тип мислене и същевременно редица нейни творби имат излъз към едно по-модерно отглеждане в съвременните проблеми на времето. Мария Денова, по-обемно творчество, както казах, тя пише и разкази, пише и една повест Лина в феминистичен дух, пише две драми, пише студия «Психология на поета», изобщо опитва в доста жанрове. В много отношения двете сестри си приличат по избора на тематиката, даже в интерпретацията на някои мотиви. Но за Мария Ненова трябва да кажа, че определено социалната проблематика е много по-силно застъпена при нея. Не случайно тя има едно стихотворение на Горки, посветено, все пак това е 1890-та. Много силно присъстват стихотворенията и в които разкрива социалния разрив, темата за богатите и бедните, като в центъра на тази тема е жената. Бедната жена, вдовицата, жената, която убита от мъжа си и който в пиянска ревност посяга на живота и без да мисли, разбира се, за децата си, останали и сирачета, самотната жена, драмата на проститутката, майчиното страдание. Това е цяла гама от теми, които в края на 19 век Мария Ненова интерпретира. При нея са по-силно видими публицистичните нотки и доста бунтарски дух, който видимо достига и до феминистични позиции. За разлика от по-интровертната Елисавета, Мария Ненова пише творба за жената на изтока, изразява възмущението си от онези жени, поставени като клетка. Пише една творба, ироничното си стихотворение, негодованието на Адама, в което от името на мъжа изразява вайкането му, че жената, представете си, иска равноправие. О, богове, мен чудно ми е и не е ли то грях голям, та Ева еднакво прави да има с Адам. И кой ли този дух посея в дълбокосата жена, химера цяла? Еднакво прави да има Бог и Сатана. И това е, пак казвам, 90-та година. И в това отношение влиза в своеобразен диалог с родственика си Стоян Михайловски, който категорично е против срещу равноправието на половете и това много ясно го заявява в редица свои стати. Искам да кажа, че нея също я интересува и темата за войната. Прескачам доста от моя доклад, но Мария Ненова е сред първите жени, която така бурно реагира на случващите се войни. Всъщност тя преживява доста войни, сръбско-българска, балканска, междусъюзническа, първа световна. И в стиховете могат да се разчитат много лирически ситуации, които неволно будят паралели с Вазовата и Дебеляновата антивоенна лирика. Тя даже издава специална стихосбирка 1914 година «Грозотиите на войната». Недостатъчно поетично име, но наистина една стихосбирка, в която наред с някои обобщения фокусират се изключително грозни сцени и картини, стигащи до натурализъм, картини свързани с човека и смъртта на фронтовете и с драмата на
тези останали в тила. Така че нейните поетически послания стигат до пацифизъм в това отношение. И като цяло искам да обобща, че тези две сестри имат литературно-историческо присъствие. Но е добре, когато се осмислят редица моменти в литературната история, да се вгледаме в генезиса на някои теми и мотиви и да се види, че някои от тях доста по-рано са се родили във времето. Да. Това е, благодаря. Важно беше да прозвучат тези изключително интересни нови данни, особено завършика много ми хареса. Как наистина, за наша изненада, много неща прозвучават във времето по-рано, колкото сме ги очаквали. Не само по-рано във времето, но и така се каже, не толкова ясно очаквани като въплъщение, т.е. субектът, човек, който ми става за това. Да, много интересни връзки, особено това с рода на Михайловски, Лориан Кариополски, изключително, да. Извинявай, не разбрах, а това стихотворение Рим, тя пътувала ли е там или някак си... Много малко се знае за тях. Тези житейски навързвания, които се опитах да направя, малки биографични сравнения, в много сложни позиции. Много трудно се връзва. Да, ясно. Да, както много често се случва. Добре, много лично благодарим много и много време. Беше много интересно. Всичко беше абсолютно ново, поне за мен. Скъпи колеги, радвам се, че сега започва вече да се пълни аудиторията. За съжаление, не виждам как е зографно, може би малко по-късно ще дойде. Сега, програма Христина Балабанова няма да дойде. Петър Михайлов казахме, че ще бъде заменен от доклада на Емилия Алексиева. Позволете ми от името на всички участници и присъстващи да благодаря, като качеството си на водещ, да благодаря на Емилия Алексиева първо за нейната идея, защото това беше нейна идея, че начало преди около година и нещо, даже повече от година, на едно заседание на нашето направление в Института по литература. Отначало беше така с недоверие. Не недоверие, но така странно звучеше. Да. Тя положи големи усилия и заедно с Елена Борисова, така че да им благодарим за всичко това, което те направиха и ни организираха чрез една така на пръв поглед страна, но нали, не толкова експлуатирана, но също време изключително благодарна тема. Така че имам удоволствието да дам думата на виновника за нашата среща, Емилия Алексиева, която ще говори на тема деструкцията като код към зависимостта или прозата на Георги Райчев. Имам думата. Георги Райчев създава своите най-значими творби в периода между двете войни. Това е време на големи обществени сътресения, които рефлектират върху личността на човека, разрушавайки я физически и психически. Той не се интересува от травното протичане на живота, а търси остри сюжетни ситуации. Дори в най-значимите си творби, които Райчев създава, се чувства съпротивата на словото. Желанието му да се реализира на полето на изкуството е огромно и достойно за уважение, но дали е достатъчно? Той чете Арцибашев, Пшивишевски, Стринбарг, Хамсун, мрачната скандинавска литература. Прибавя си увлечението му по Достоевски. Мечтае да пише като него. Подобни съпоставки обаче биха били на основата. Що е той ще кой да... Защо не дойдеш тук да се седнеш на централното място? Да се чувствам като... Не, не светва, но трябва да е включено на микрофона. Не. Айде сега.
Чрез проба и грешка. Проба и грешка. Значи така. Дори повтарям, ако не се е чуло. Навиждам до нея. Да, по-близо е така. Може би е там отстрани го служи. Дори в най... Чували се сега. Дори в най-значимите творби, които Райчев... Работи. Дори в най-значимите творби, които Райчев създава, се чувства съпротивата на словото. Желанието му да се реализира на полето на изкуството е огромно и достойно за уважение, но дали е достатъчно? Той чете Арцибашев, Пшибишевски, Стринберг, Хамсунг, мрачната скандинавска литература. Прибавя си увлечението му по Достоевски. Мечтае да пише картонери. Подобни съпоставки обаче биха били неоснователни, защото Райчев не притежава дълбоката философска нагласа на руския писател. Няма ги големите идеи. Райчев се чете трудно, защото прозата му е изпълнена с негативизъм. Съзнателно се насочва към мрачните страни на човешкия характер, към катастрофичното в битието. Това е въпрос и на нагласа. Както казва Ерик Фром, оптимизмът е форма на вярата в снетвид, песимизмът – форма на отчаянието в снетвид. Деструкцията, т.е. рушението, унищожаването, които се съчетават с злостна агресия, могат да се открият в прозата на Георги Райчев. Но преди да дадем примери, трябва да се изясни самото понятие деструкция. В своя труд «Анатомия на човешката деструктивност» Ерик Фром изяснява нейната природа. По принцип, тя е характерна само за човека и е опасна, защото руши самото общество. Убийството, жестокостта в много от случаите граничат с патология, защото доставят и удоволствие. Този тип злостна агресия се използва като средство за себеутвърждаване. Много от героите на Райчев демонстрират поведение, което може да се отнесе към садизма. Какъв е този човек? Според изследването на Ерик Фром, той е неспособен да обича, неспособен да се страдава, неспособен да се трогва. Тази липса обязателно се компенсира чрез страстта към власт. Тя обаче често се съчетава и с страх. Малодушие и агресия белязват характера на доста от героите на Райчев. Към тях се прибавя и нарцисизъм. Това е едно състояние, при което индивидът, неговите нужди, неговото тяло, неговата личност застават в центъра. Мислите, чувствата, които изпитва, всичко, което върши е значимо. Другите хора не са му интересни. Собственото съвършенство не подлежи на никакво съмнение. Често героят потиска истинските причини за подобно поведение и всеки опит те да бъдат извадени на свет води до негативна реакция. Има две форми на агресия и деструктивност, което трябва да се изясни, защото може да се открият при анализа. Фром откроява конфликтната агресия и скуката, породена от хронична депресия. Докато първата се свързва с подчинението, което е добродетел, и неподчинението, което е грях. Втората е изцяло обвързана с характера. Човекът, който скучае, е хладен към нещата, които пряко не го касаят. Той сякаш не живее, нищо не му е интересно. Извършването на престъпление е начин да докаже на себе си, че е жив, а може би, че е по-силен от някой друг. Фронт изяснява, че садизмът, алчността, насилието са важни предпоставки за деструктивно поведение. Самото общество не създава условия за свободата на личността. Тези липси генерират деструкция. Всички схеми, които се налагат, да имаш пари, да напредваш, да консумираш, представят да действат, не носят удовлетворение. Тогава се търсят други стимули. Не наложени, а съзнателно избрани. Наркотици и алкохол. Когато има справедливост,
се задейства правото на силата, но отмъщение. Когато няма справедливост, се задейства правото на силата, но отмъщението. И то за най-незначителни неща. Пораждането на деструкция е източник на удоволствие. Контролът над беззащитни хора става ключов, включително и над чувствата. Прави се извод, че разрушаващия човек е слаб и комплексиран. В крайните си форми деструкцията преминава в некрофилия. Такива хора са сковани, студени, сякаш живеят в друг свят. Педантични до дребнавост, те остават безразлични към всичко, което ги заобикаля. Те се страхуват от промените и са болезнено привързани към миналото. Разбира се, схемата, която подробно е разработена от Ерик Фром, е приложима към клиничната практика, но в случая може да се открият нейните елементи в творчеството на Рача. Вторият аспект, на който искам да обърна внимание, е кризисното начало, характерно за поетиката. Той е в най-тясна връзка с деструкцията и е следствие от разградения свят на човека. Всеки знае, че в китайския знак иероглифът за криза е еднакъв с този за възможност. В творчеството на Рача в такава перспектива няма. В текста му кризата е равна на пропадане. Какво може да се открие като типичност в този смисъл? Външните събития, средата се изместват в посока на вътрешните преживявания, а в тях доминират разбоеност, хаос, обърканост. Типичното за него противопоставяне град-село, столица-провинция, е свързано с това, че мястото, което героите обитават, не става тяхно. То се възприема като чуждо и като потискащо, дори когато е отворено. Винаги има едно връщане назад към миналото, защото настоящото ни го удовлетворява, бъдещето въобще не присъства. Болестта и смъртта са метафори на разпада. Кризата в пространството всъщност се отнася за начинът, по който се чувства човека. Дори най-обикновените неща потискат. Например, това е пътят, по който героите вървят. Винаги еднакво. Стената като граница, която отделя и скрива. Стълбите като препятствия. Времето сякаш е спряло, действието на човека са някак механични, а мракът е част фон на разказите и повестите на писателя. Случайността изглежда като предопределеност. Личното време на човека се измерва с чуждия живот. Деструкцията има отношение към характера на човека, но видян през проблем за страха. Страх от обвързване и изграждане на импулс, завъртен около себе си. Желание за пълна независимост. Такива хора са някакви перечни, несигурни. За онова, дори за това, което изпитват, е само тяхно усещане. Или се случва и навън, те просто не могат да определят дали чувството е тяхно или действа извън тяхната личност. Контактите, които установяват, остават повърхностни. При тях агресията протича без чувство за вина. Особено ако някой се опита да влезе в кръга им, прекрачвайки чертата, която сами са си начертали. Този психологически тип професор Фриц Риман определя като шизоиден. Вторият психологически тип е депресивният. Той образува антиномична двойка с шизоидния. За него е характерно движението около по-широк център. Тук страхът е от загуба, от изоставяне, от самота, докато индивидуацията може да се осмисли като разделяща другост, този психологически тип просто не я позволява и предпочита да живее с отразен живот. При тях липсва здравата защитна агресия. Тя, ако може така да се каже, неосъзната. Такъв човек е склонен да избяга, става пасивен, а за агресията му липсва отдушно. Той не влиза в конфронтация с страховете си, за да ги преработи. Натрапчивият човек, значи това е третият тип психологически, натрапчивият човек пък се страхува от хаоса и търси сигурността. За него трайността е висша ценност. Той остава нещата такива, каквито са, не разбира, че няма абсолютни принципи. Този тип се изгражда в ретрограден, се изражда в ретрограден фанатизъм и то в името на агресията се свързва с властта, с дисциплината, среда, но може да се изроди и в нерешителност. И последният тип, който образува двойка с описания,
Риман нарича хистеричен. Той се стреми към промяната, към новото. Агресията в този случай се измерва с прекаленото самохвалство. В това, че такива хора искат да бъдат в центъра на вниманието и съзнателно създават интерес, стигайки до злостна подмъстителност. Проява на деструкция се откриват в ранната проза на Райче. Например, това е повестта Царица Неранса. Творбата е слаба, подражателна, в нея има струпване на идеи и е композиционно настроена. Онова, с което все пак представлява интерес, е насочването към вътрешния свят на човека. Животът не се живее, той се сънува. Казармата се превръща от пространство в символ на затвора. И ето го авторовия нихилизъм, който ще се задълбочава в творчеството. Но хората са лоши. Уварен е животът. Навред го срещат само мъки и унижения. И пътят му е път на кръст на мъка. От една към друга болка, от една към друга самолъжа, а душата му се боят надежди, се чака то, ето на, ще дойде ден, когато най-после ще заживее. Но замяна на хубавите пожелания да му показват широките врати на казармата. Вътрешният монолог на героя дава простор на размислите му за живота, доста абстрактни и потискащи. Няма път. Воденото от безумие човечество върви през мрака с лепешком и страховитите висини, който падне, бива отвлечен от другите, прегазен и безучастен от минали. Въпреки че героят на Райчев не принадлежи към персонажите интелектуалци, разсъждава екзалтирано за смисъла на битието. Настроението му се мини. Той преподигва тубо от себе на алкохолик. Ето това е нестабилният характер, който може да генерира психологическо отклонение. Читателят може да открива днес особеници на Райчевата поетка, които все още колебливо проявени, по-зрялото му творчество стават устойчиво. Това са проявите на колеблива човешка психика, измерването на бавно протичащото време чрез някакви други маркери, живота, преминаващ като сън и превръща се в чужд, в не свой, потискащото усещане за самота и несигурността. Царица Неранса има едно тежко струпване на мисли, на фрагменти, някаква изкуствена сглобеност на големи отрязъци текст. Липсва център, но въпреки това, в края на творбата, една единствена дума сякаш успява да обобщи, да изтласка идеята на писателя напред. Думата е бит пазар. Страшна метафора на човешкия живот. Има всичко, често ненужно и некачествено. И трябва дълго да търсиш, за да откриеш този път. Повестта на ничек свят е още по-убедителна, защото Райче рисува онзи психологически тип, който отчетливо е видян през проблема за деструктивното и като преживяване, и като мислене, и като действие. Ето как Симон и Повалов се самохарактеризира. Едно нещо знам положително. Нямах врагове. И това всичкото това щастие дължа и на добротата си. Може би тъкмо напротив, всички се бояха по-маничко от мен. И всеки гледаше да ни изгуби благоволението. Наистина малко хора могат да се похвалят, че са гостували поне един ден в сърцето ми. Дори мама и бедният ми Войчо, който трепереше над мен. Най-щедрото чувство, с което съм дарявал тия двама човека, беше снисходителна благодарност. Всичките им дни бяха изпълнени с грижи по мене, но в това аз виждах техния дълг. Така. Техния дълг. Така от най-ранни дни аз свикнах с дръстото съзнание, че стоя една глава по-висока от другите хора. Ето точно това свръхсамочувствие, почиващо единствено на самопреценка в основата на това, че деструкцията е рушена отвътре. Такъв човек не е в състояние да обича, той просто преминава през живота рушени чужди. Може би най-явно деструктивното се проявява в тези творби, в които е описано престъпление. В тях е нарушено по едно табу, 10-те Божи заповеди. Грях, непрелюбодейство, неубиво, легенда за парите. Почитай баща си и майка си, не кради,
лъжа. Не лъжи свидетелства против ближния си. Пръст, не пожелавай нищо, което е на ближния си. И така нататък. Повествованието на Райчев следва този код. Изваждайте го на повърхността. В тези повести и разкази липсва санкцията на закона, а угризенията на съвестта не са възмездни. Тъй нареченото оскверняване на битието съпътства ежедневието на човека, унищожавайки го бавно, подготвяйки престъплението. В разказа лъжа има такъв пасаж. На хората не обичат щастливца, боли ги от чуждата радост. За някои хора да направят добро е добро, но да помрачат чуждата радост, все едно да снемат от плещите си собствената си мъка. Психическите отклонения, раздвояването на личността са похвати. Чрез тях той разкрива истината за една действителност, отразена в криво огледало. Струва ми се, че тезата на Владимир Василевич в обида на Райчев целят да завлекат читателя в нищото е малко пресилена. И въпреки това, убийства, психическо насилие, изнасилване, отмъщение, чрез проливане на кръв, омраза, гняв, безразличие, всичко това го има, го откриваме в творчеството на Райчев. Дори в диаболичните му текстове, случващото се, има реално основание. Преди раздвояването на личността и свръхестествените му прояви е разрушеният свят на човека отвътре. По тази причина смятам, че тези разкази са по-скоро психологически етюди, а свръхестественото се превръща в художествено средство. Много са разказите, повестите, романите, които деструкцията е водеща. Пръст, сестрата, съновидения, на край града, мерзавец, лусти, врагове и много. Разграждането, рушението, агресията са външната проява на вътрешното разрушение. Изводът, който може да се направи, че героите на Георги Райчев зависят от разкъсващите ги противоречия, от негативите в собствените им характери, което те не искат, но и не могат, което те не искат, но с което не могат да се справят. Деструкцията се превръща в разгадаване на тежките причини, които се коренят както в човека, така и в безразличието и дехуманизацията на обществото. И аз благодаря на Мина Алексея, даже очаквах така доста повече време имаше за изложение. Така, сега обаче да бъдеще ми поставям пред един такъв въпрос. Ирен Иванчева ми е изпратила своя доклад. Да. Към него аз съм прибавила моето писмо до нея, с което я питам тя какъв... А тя просто не присъства физически. Да, не присъства, тя е в щатите. Няма да, ясно да е, но може да е в хората и в щатите. Значи моето писмо до нея и нейният отговор до мен, което ще изясни собствената й позиция по тезата на Юлия Кръстева в романите. Сега, но имаме ли текст за... Да, имаме текст. Просто доклад чета все едно и не сте. Може ли пак на микрофон обаче да се да. Да, добре, ще седне и ще ги... Чакай, аз ще... Многоизмерният поглед към зависимостта от майчеството и от езиците в романа Обладаване на Юлия Кръстева. Лан Барт я цени високо и е определен в статия, посветена на нея като чужденката, която премества граници в сферата на мисълта и в науките за литературата и човека. Юлия Кръстева, световно известният учен, семиотик, психоаналитик, една от видните фигури на френския структурализъм и постструктурализъм, чието творчество е превечено на множество езици и се изучава във всички важни световни университети, е също и автор на романа. И по това Юлия Кръстева прилича на Умберто Еко, с когото често не без основание сравнява. В период от 1991 до 2004 година
Юлия Кръстева публикува своята романова трилогия, включваща Старецът и вълците, Обладаване, според мен обсебени, 1996, и Убийство в Византия, 2004. Трите романа, чието действие се развива в Санта Барбара и във Франция, имат немалко общи черти. Санта Барбара е въображаемо място, което според Юлия Кръстева може да се намира навсякъде, където властта на мафията, насилието, лошият вкус, т.е. едноизмерността доминира. В Обсебени, която е втората част от трилогията, убийството на Глория, преводачка и личност, която е неспособна да мрази, става емблематично и събирателно събитие метафора, чиято функция е да отрази като огледало болестите, от които страда това световно селище. Оказва се, че Глория става жертва на тройно убийство от трима различни актьори. Тя е отровена и удушена от любовника си, после пронизана с нощ на серия убиец и накрая обезглавена от Полин, която работи като логопед със сина на Глория Джери и психотично се изживява като негова истинска духовна майка, защото го учи да говори. Гласът на разказвача в Обсебени не случайно отбелязва, че убийството на Глория Харисън е колективно произведение, което с прекомерната си жестокост сочи към пукнатината на низините на човешката лудост. Основна тема на Обсебени, вторият роман от трилогията, е голямата зависимост на жената от майчеството, където майчеството е видяно като обсебеност, дори като демонична обладаност от другия. Други зависимости, от които страда модерното общество на Санта Барбара и които са поставени в семантичното поле на обладаване и обсебеност, са демоните на човешката психика, които рефлектират както в поведението, така и в езика. Езиците, с които персонажите се служат, или също може да се каже езиците, на които те служат. Ще се опитам да анализирам накратко представянето на тези теми чрез фигурите на женските образи в романа, а именно Глория, Полин и Стефани. Трите женски характери имат общ модус вивенди, което се изразява във факта, че те са чужденки спрямо пространството, което обитават, както и че са зависими, обладани от демоните на майчеството. От друга страна обаче те се стремят и успяват до някъде да овладеят екзистенциалните си пространства и роли като чужденки, както и като жени, зависими от демона на майчеството чрез три различни модела на поведение. Тоест, моди операни. Глория е преводачка, Стефани журналистка и по нейни собствени избори и решения детективи. Полин е логопед, ортофонистка. Всеки от тези моди операти, в крайна сметка, има нещо общо с езика. Езика, който отразява противопоставянето на свое и чуждо и представя една друга зависимост. Тази от чуждия език, от езиково чувството под него. Глория, например, превежда от един език на друг, от английски на санта-барбарски, фикционалният език на въображаемата държава Санта-Барбара в трилогията. Това означава, че тя донася цивилизацията чрез превода си на сонетите на Шекспир в един варварски език. Това е усилието да подобри света и да избяга от демоните. От своя страна Стефани предава събитията като журналист, който търси и превежда за публиката скрития смисъл на събитията, защото като специален праведник тя трябва да бъде и детектив. Роля, която е съществена част от журналистическата професия. Именно по този начин тя допринася за подобряването на обществото, доближавайки го до истината чрез своя женски гений. Детективската професия е напълно съвместима с тази на журналиста, а женското начало добавя към тази смес две основни предимства – усет и издържливост. Стефани се заема почти тайно с разследването, защото римски главният детектив на Санта Барбара бе добър във всички познания, но рядко успяваше в своето, чието обичайно призвание беше да открие виновник. Бидейки едновременно разказвач и персонаж, Стефани играе ролята на главен критик на Санта Барбара в цялата романова трилогия на Кръста. Стефани е надарена с качеството емпатия, което е де-факто нейният талант като хуманитарист и детектив, чувствителен към болката на другите.
Талантът за разбиране на болката на другите е свързан, разбира се, с славянското усещане, която има руски произход. Това схващане на болката е видно от преводача Глория, едно от алтер егото на кръста в този роман. Тази отличителна черта подчертано се демонстрира с кръста на Глория към Достоевски, който да не забравяме основният паратекст на романа. Дали заради руския си майчински атавизъм или заради хипнотичните си четения на Достоевски, Глория беше убедена, че страданието, удоволствието и скуката са прерогатив на артистичните души. Но тя също така знаеше, че болката калцира безкрайно в то време една безкрайна точка. Болката е истината на времето. Тя съвпада с него, като приписва на себе си правото да го спре. Третият женски персонаж Полин е логопед, учител, занимаващ се с специални случаи на хора, на които трябва да се помогне повече с достигнато езика. Един логопед по дефиниция връща дара на езика на онзи, но нези, които са били лишени от него в природата. За Полин това е нейният начин да подобри света и да конфронтира собствените си демони, обсесии, обсебености. По-конкретно тя се грижи за Джей, сина с увреждания на Глория и постепенно започва да се възприема като неговата добра майка, уразличавайки се от Глория, която в представите на Полин е просто една биологична, но лоша майка, защото често се гниви и е готова да отстъпи пред исканията на своя любовник Живо, желаящ от своя страна да изпрати Джери в училище-пансионат и по този начин да го постави в неблагоприятна ситуация. Това дава на Полин желанието да изпълни една мисия, изпълва с решимост да спаси Джери от биологичната му майка и така също да го има за себе си, защото тя е добрата майка. Ето как, следвайки тази жестока логика до абсолютната и крайност, тя решава да елиминира Глория и дори обезглавява като в матрициден майцеубийствен сценарий. В личната история на Глория това е де-факто сценарий, който би трябвало да се случи между нея и собствената й майка, защото в историята на Полин Джери просто замества нейният непрежалим удавен за брат Емерик, на когото тя се е чувствала почти като майка. Омразата към нейната собствена майка, този дълбинен импулс при Полин, се обръща срещу Глория, биологичната майка на Джери. Това действие потича в контекста на матрицида, така както ни е познат от теорията на Мелани Клайн и е особено внимателно анализирана от Кръстева в нейния труд върху Мелани Клайн. Както култът, това е цитат, както култът към майката, така и майцеубийството са спасяващи. Очевидно обаче е, че матрицидът е такъв повече, отколкото култа към майката, защото без матрицид вътрешният обект не може да се конституира. Фантазмът не се конституира и възстановяването става невъзможно. Също както преодоляването на враждебното действие в интроекцията на себе си. Да, така. Клейнианската негативност, която, както ще видим, движи импулса към интелигентността, преминавайки през фантазма си, набелязва майката като цел. Субектът трябва да отхвърли майката, за да е способен да мисли. Пътищата на това отклонение се разминава. Разцепването е фалшива следа. Депресията, която е следствие на раздялата, смъртта, е много по-добра. И накрая би съществувала една чиста позитивност, също вродена, която би била способността за любов. Но тази милост зависи много от капризите на желанието и по-скоро способността да се отървем от желанието към майката. Или казвам по-брутално от способността да се отървем от майката. Крайна стара. Отношението на трите женски образа към майчеството е представено в логиката на диалектиката на дара и на неговото отсъствие. Последното се представя в романа чрез метафората на демоните на липсата на скръпта. Стефани пътува и няма деца поради терапевтичния си аборт. Полин губи по-малкия си брат Емерик, на когото всъщност се е чувствала като майка и за чиято тя не спира да скърби. Синът на Глория е инвалид, неговата глухота напълно подчинява Глория. Детето накрая обсеби Глория. Секс, амбиция, прелъстяване, професионален успех, женски чар, фитнес, конна езда,
фризьорски салон, излети, вечери, покани, коктейли, светът, така да се каже, беше изчезнал. И изчезнал без следа. Без да забележи, Глория се превръща в всемогъщата майка, която наподобява архаичната майка, способна да се грижи, но и да погълне детето. Глория, тя правеше всичко винаги. Може би именно за това хората не я харесваха. Беше им писнало от нея и не биха се полебали да се отърват от нея. Това майчинско поведение произвежда у сина на Глория Джери подсъзнателно желание за майцеубийство. Намираш израза си и в имитациите, които той прави. В неговите копия на Пикасо, особено копието на картината на Пикасо, датираща от 1938 година, с главата на жена, която изглежда сякаш обезглавена от яката на дрехата си. Глория интерпретира добре този импулс на сина си и поставя картината пред бюрото си, за да може да я наблюдава докато работи, като се опитва чрез превода да трансцитира езиковото майцеубийство, преминавайки от един език в друг. Изправяща се срещу празното пространство, където започва несигурната равностойност на думите, когато се плъзват от един език в друг. За Глория действително начинът да се измъкне от страданията на майчеството е нейна работа с езика, който включва измерването на другия език, като едновременно известен и неизвестен хоризонт. Глория превежда като акт на бунт срещу грозотата на света. Понякога преводът се възприема от Глория през призмата на почти Дон Кихотовска битка срещу проявата на варварството на всекидневието. За да бъде преводач, за Глория означава да се бори срещу една природа, която твърде сурово е лишила сина и ударена слуха. За да запълни красотата, започва да превежда. Този акт визира метафорично опита на родителството, където преводът означава любов, дълбока съпричастност към другия. Аз те питам, ти ме питаш, нашата игра те учи на въпроса, който носи твоята мелодия. Но твоето слово мълчи. Свиря, ти свириш, превеждам, научаваш, играем, говориш. Това се случи, това не спира да се случва, никога няма да се случи напълно, но се приближава все по-добре и по-добре. Ти ме правиш щастлива. Това те прави щастлива. Ние ще продължим. Ние никога няма да си изоставим. Аз ще те превеждам до края. Ти ще превеждаш без край. Най-радикалният поход към другия език е този на Полина. Тя си присажда един нов език, като хирург, какъвто е могла да стане, ако не е била спряна от братовата си смърт, събитие, което е отключва у нея депресия. Когато приятелката на Полин, Одил Алар, разказва на Стефани при срещата им в Лутесия бар в Париж, младостта на Полин, белязан от смъртта на брат, Стефани разбира и рационалните причини на тази дълбоко обезпокоена и винаги скърбяща душа, която е тласнала Полин да извърши невъобразимия престъпен акт с обезглавяване на Глория, всемогъщата майка на Джери. В резултат на инициация в един друг език да се подложи на този вид присадка. Някои видове траур остават избор на хората, които го посяват. Да се вкаменят или да не са способни да говорят. Да полудее или да смени езика си. Полин притежаваше също толкова изключителни интелигентност и майсторство на самовладеене, колкото беше силна страстта и каже Емерик. Тя прояви силата да избере присаждането на чужди език заедно с изгнанието. Една зла хирургия, която отрязва корените ти, която използва изкуственото рене. В 20% от случаите резултатът е щастлива бременност, езикова манипулация, като генетическата, произвождаща ембриона си. Самоубийствено настроената Полин започва да живее отново живота на една лечителка, която никога не се разделяше нито с комплекта на хирурга, нито с ръкавиците си. Настанявайки се в живота на Глория и Джери като една чужденка, терапевт, логопед, като по-добър вариант на майка от неговата собствена, на свой ученик пациент, Полин започва да се възприема все повече и повече в перспективата на рационален триъгълник, този, който представлява Джери, Глория, Полин, и където биологичната майка бързо се превръща в нежелан елемент и нарушител. Демоните на майчинството и странността, неуспехи, фиаско, загуби се отразяват по различни напрежения в този триъгълник. Като следствие Полин иска да си присвои къщата на Глория,
От тук проистича физическият акт на обезглавяване, чиято символична натовареност е особено въздействаща. В крайна сметка актът на обезглавяването се възпроизвежда символично като отнемане на славата, деглорификация, която романът прави видимо за читателите чрез вътрешния монолог на Полин, фиксиращ се върху отнемането, лишаването от слава на Глория, в резултат на това, че отрязва главата и е Глория в кофа за боклук. На нея ще и липсва глупаво, жестоко, възможността за наблюдение, буквално наблюдателен пост. И за слава, бедната скъпа Глория, нейното върховно украшение, т.е. красивата и умна глава, ще свърши на поука. Да напомним още, че Глория обичала да се шегува, назовавайки главата си моят сексуален орган, правейки алюзия с удоволствието, което достава умствената работа, коригирайки се понякога с думите «моят работен инструмент». И все пак текстът не забрави научните аспекти на образа на Полин, като по-специално трансплантирането, което Полин предприема, т.е. присаждането на върху самата себе си на един друг език, включва и конотацията за манипулиране на живи тъкани в един болезнен хирургически процес. Обезглавяването на Глория от Полин също се тълкува и в семантичното поле на хирургията. Не случайно то се извършва чрез хирургичните инструменти, от които Полин никога не се разделя. Според парадоксалната логика на психодрамата, Полин си присажда майчество, отнемайки го от Глория заедно с живота им. По същия начин, по който си присажда един нов език. По този начин концепцията за присаждането свързва сложните теми на езика и майчеството с проблематиката на абсолютната чуждост, тъй като истинската Полин беше загинала, отдавана заедно с Емери. Въпреки че Джен присъди един нов зародиш върху мъртвия ствол на дървото. В контекста на Кръстева, представата за присаждането отвежда естествено до проблема за чуждостта, която Кръстева изследва многократно в цялото си творчество и специално адресира в книгата си съседа чужденци на самите себе си. 1988. Интересно е да се даде като пример също, че в интервюто си от 1992, публикувано на английски през 1996 година с Бърнат Сишер, Кръстева, която по време на интервюто живее постоянно вече приблизително 30 години във Франция, анализира на другия за нея език, т.е. френския, собственото си положение, използвайки термина присадка. Това, което предлагам тук, може да изглежда доста официално, когато има от някой чужденец мигрант. Но ми се струва, че в лицето на дълбоката криза на езика има две възможности. Първата се състои в обръщането обратно към традицията на една любяща, горда, реактивна и носталгична мода. Другата, която поддържам в този роман, е присаждането на това, което идва от друга култура. Друга менталност на езика, който взима решение да усиновя и да опусне, че той не приветства от своя страна. В този случай това означава присаждане върху тялото на френски език и синтаксис, на опит от скръб и болка, които идват от другаде и може би е възможно този опит да събуди други ефекти в опитомени език, в приемащия език, т.е. френския в случай на кръст. Ролята на разказвача, разказвачката в този полифоничен роман, прави от Стефани Делакур посредник, който се идентифицира с болката и страданията едновременно на Полин и на Глория. В този детективски роман на психоаналитика Юлия Кръстева, персонажът, който разрешава интригата, не е професионалният комисар Римски, а журналистката Делакур, използвайки метод близък до психоанализата. Изминала е година и половина от убийството на Глория и след като Стефани е разбрала за ролята на Полин в обезглавяването на майката на Джери, преводачката Глория, без обаче да разкрие твърдост, обезпокоителна истина пред комисаря Рилски. Тя прави това, за да има лишението от майка Джери поне една осиновителка. Стефани се връща от Париж в Санта Барбара, за да отрази една история, свързана с атомната мафия, но приема тази журналистическа мисия с цел да види как Джери преживява смъртта на майка си. Наблюдавайки Джери, мислите на Стефани потвърждават теорията на Мелани Клайн, че символично майцеубийство или изчезването на майката е важно условие за конструирането на субекта. Глория беше направила върховен дар на своето дете, спасявайки го от товара на жената майка. В
случая на Джери загубата на Глория бързо възстановена и поправена от присъствието на Полин, която поема щафетата и започва да играе желаната от нея роля на майка за сина на Глория. По време на посещението си при Полин и Джери Стефани усеща, че Полин осъзнава, че журналистката е разбрала тайната й. Въпреки това Полин се чувства в безопасност, защото знае, че е незаменима за Джери. От друга страна, усещането за любов и болка добре развито у Стефани и помага да разбере другата страна на тази толкова двусмислена ситуация. От 20 години жената Полин е мъртва. Един образ на синтез живее на нейното място, в един друг език, в една друга страна. Но със силата на любовта синтезът се въплъщава, осъществява. Любовта на Джери прави Полин майка. Сянката на Глория обаче. Стефани реагира не само като детектив, журналист и съпричастен наблюдател, но също така изследва, разследва езиковото същество, ситуацията на изгнание на другия език. Тя ни предлага своите коментари, мини истории за многоезичието и странността, която е неразделна част от нея. Тя е тази, която дефинира Полин от древната парадигма на фигурата на молителката. Чужденката е молителка в Санта Барбара. Полин Гадол ще може да се заличи, да моли, да се обнови. Стига да не докосваме любовта и към Джери. Стига Глория да не отнеме благодатта, да направи така, че да роди Джери втори път. Какво да кажа? Да го ражда всъщност 1001 път. Тоест при всяка новопридобита дума. Спорваната любов е носещата вълна на омразата. Благодарение на позицията си на разказвар, Стефани разбира, че трите жени, една от които е самата тя, са всъщност чужденки в очите на местните жители. Глория също е фундаментално неспособна да мрази. Полин в качеството си на молителка, Стефани като пътешественичка, т.е. една професионална чужденка. Мислики за Глория, Стефани я вижда в един социален вакуум, който обгръща фигурата на полиглота. Една фигура, която никога не е напълно приятел от никоя общност. Въпреки всичко, моята полиглотка изглеждаше като падала от луната. Една преводачка, която по дефиниция се обучава да обича, трябва да е по-скоро неспособна да мрази. Предполагам, че това е бил нейният недостатък. Не, сигурна съм. Един неизличим и рядък дефект, един демон в негатив е тази липса на омраза, която остава беззащитен срещу всички останали. От своя страна чуждостта на Стефани се отразява в мини-разказите за нейните маргинални състояния между два езика. Стефани, чиято майка е от руски происход и чийто баща е бивш посланник в Санта Барбара, си спомня Санта Барбарския като език на своето детство. Все пак аз говорих този език, поне го чувах много и пасивно го притежавам някога, кога, в утробата на майка ми. Стефани се в качеството си на парижки журналист от вестника Събитието, Стефани се връща от време на време в Санта Барбара за своите мисли на специален кореспондент. Това са именно моментите, които дават опита на преминаването, което първоначално се докосва до неразбирането на изоставения език, за да бъде последвано от един вид езикова травестия, която се разиграва в диалектиката на притежаването и на изгубването на езика. На ръба на съня съм или в състояние на кома. Защото ако неразбирането ви довърши този изгубен език, който мислите, че сте знаели, изоставили, постепенно намира своето качество, което е да въплъщава смисъл. И ето, че се случва една красива сутрин, вие се събуждате в този език с друго гърло, други устни, с различен корен и дори един секс, не съвсем като този, който е ваш обичайен език, който ви е притежавал цялата, само допреди няколко дни. Сега съм напълно в преминаването на пълна травестия. Плъзгайки се в един друг език, аз практикувам една форма на транссексуалност. В романа обсебен има и друг важен размисъл върху езика, който се случва веднага след като Стефани научава от Одил за присаждането, което се причинява Полин след смъртта на брат с избраното от нея изгнание. Екзистенциалният размисъл на Стефани върху други език е продължен в една метафора, основаваща се на прераждане. С нея това е възкресение, което следва един вид смърт. Т.е. живот в балансирането на двойствеността да опита да умреш и да се преродиш. Двойственост, която се проявява при всяка географска езикова граница, която главната героиня преминава. Един опит, свързан с имплицирането на при всяко едно такова преминаване на един вид, нов код, който включва даден език и принадлежащата към него култура. В
началото емигрантката водеше самодоволното съществуване на един вид за жената и Франкенщайн. Тя правеше всичко, но нищо не я докосваше и минаваше за по-надарено от другите. Фалшиво впечатление, но когато работеше, тя се интегрираше, както се казва, биваше приемана от новия код, където намираше един елемент, който ставаше нейн елемент. До степен, че маската се въплощаваше и в един жив човек. Заменяше човек, който наблюдаваше първата степен отдалеч, отвисоко, сякаш тази първа степен беше труп, изоставена стара кожа на земя. За да говори в нашето интервю за своя собствен опит на преминаване между езиците, един опит, който насърчава едновременно смъртта и възкресението, Кръстева използва същата метафора, както когато описва езиковия опит на Стефан. Кръстева сподели, че е виждала себе си особено в началото на този преход като парадоксално мъртва и жива едновременно заради болезнената за нея смяна на езиците. Аз също си спомням как пишех на френски първите си две статии – Бахтин, думата, диалогът и романът и за синеологията на парадигмите. Имах настинка, като днес беше зима, виждах ръката ми да пише и имах усещането, сякаш пише на мъртъв език. И сякаш някой момент също умира. Всъщност нещо друго умираше в мен, беше българският език. Веднага едно чувство на сигурност ме обзе, но аз се прераждам във френски. Това чувство на преминаване от един език друг беше много болезнено. Това е интервюто, което Ирен е взела от Юлия Кръстева. Именно този отказ, където Кръстева описва като радостта от прераждането в други език, така и страданието заради загубата на майчиния език, обобщава добре развитието на моето есе. В заключение бих искала да подчертая, че в обсебени Кръстев, като внимателен читател на Мелани Клайн, търси и формулира чрез собствения си психоаналитичен житейски опит невероятно сложната диалектика на майчеството, не само неговите ангелски аспекти, тези на Мадонната, но също така и неговите най-тъмни, архаични и разрушителни аспекти. В същата линия на осмислена интерпретацията на Кръстева поставя изоставането на майчиния език заедно с екзистенциалното пътешествие към езика на другия в първичната парадигма на символичното майстро-убийство, което води до болезненото прераждане на смъртта в процеса. Един термин, който Кръстева използва в неговата двусмисленост на процес като юридическа процедура и процес като развитие. В този контекст многоизмерният поглед върху майчеството и върху други език, който Кръстева ни предлага своите романи, особено значим. Той е приносен за разбирането на този феномен, който като особена заслуга за това име именно романът на Кръстева Обсебени, който накратко се опита да разгледа друг. Това е доклада, който Ирен ми е изпратила. Тъй като той поводи у мен на въпроси, аз си написах следното. Накратко ще ви прочета моя въпрос и отговора на Ирен. Може ли всяко думи за нея самата да кажеш? Тя с кого ли заминала ли? Отдавна, значи Ирен живеше и работеше първо във Франция, в момента преподава френски език в университета Сен-Синати, в университета Сен-Синати. Така. Скъпа Ирен, искам да знам каква е твоята позиция по тезата на Юлия Кръстева. Можеш ли да убиеш родния си език, както тя пише на мъртъв език български, но да се преродиш в чуждия? Това би трябвало да е волеви акт. Не унищожаваш ли идентичността си? Но пък ако си го решил съзнателно, не би трябвало да е мъчително. Какво мислиш? Ето какво ми отговаря Ирен. Скъпа Ирен, благодаря ти много за прекрасния имейл. Въпросът ти е много добър и сложен за отговор, особено в контекста на творчеството на Юлия Кръстева. Няма еднозначен отговор. За нея идентичността не е фиксирана. Личността е субект в процес, в развитие, като тук се използва и другата конотация на процес, в смисъл на съдебен процес. Връзката и с български език никога не я е напускала напълно. Именно затова прераждането в други език не е безболезнено. В романа Обсебени, както се покажа в моя доклад, тя показва чрез героинята си Стефани Делакур как преминаването от един език в друг по един осезаем начин променя личността ти. Сякаш играеш роля.
но тази роля те обследва. На някои места в есетата си Юлия Кръстева говори за своя френски език, който винаги остава отпечатък майчиният и българският, със склонността към витиеватост на моменти неясноти и недоизказване, докато френският език според нея се характеризира с рационалност, с точността на избора и синтаксиса на фразата. Що се отнася до избора на френски език, това е като субективен избор и наложен от обстоятелства. Тя започва да се занимава с френски още от дете по избор на родителите си, по-късно завършва френска филология в Софийския университет и отива на специализация във Франция със стипендия, като спечелва конкурс към френското посолство. Тази стипендия е част от проекта на Шарл де Гол за приобщаване на млади интелекти от Източна Европа, чрез даване на възможност за следване във Франция. Отивайки там, благодарение на Цветан Тодоров, Кръстева попада в средата на интелектуалци като Барт и Филип Солер, с който малко по-късно става нейн съпруг. Тя се налага с изключителния си интелект и култура в тази среда. Изключителното и влияние на владеене на френски език и дава възможност да стане този световен учен, който е. Не случайно е присъда на наградата Холберт за хуманитаристика. Тя е вторият носител след Хабермас. Франция, от друга страна, според самата Кръстева, никога не я приема напълно. Тя остава чужденка, типично впрочем за статуса на много емигранти. Аз самата мога да се идентифицирам с това напълно. Тя има едно чудесно есе за главието на мълчанието на полиглотите, където преразказвам по памет, между другото казва, че никога не можеш да станеш напълно един от тях, като под тях се разбира хората, които по рождение принадлежат към дадена култура и език. Винаги има една интонация, някакъв езиков обрат, културно несъвпадение, което ти издава, че не си от тях. Кръстева никога не е представила да обича родината си, но не може да прости на режима, че не пуска баща и да се лекува във Франция. Той умира според нея убит от лекарски експерименти в българската социалистическа болница. Една история, която става основа на романа и Старецът и вълците. Факта, че се завърна в България след падането на стената, също свидетелства за това. Колкото до случаят Сабина, аз отказвам да взема позиция по него, той дори не ме интересува. Интересува ме Юлия Кръстева, която прослави България като световно известен учен, който си служи с френския, а също и с английски език, за да може да достигне до една по-широка публика. Както известно, тя е особено ценена в САЩ, където семиотичното и психоаналитичното и творчество се изучава отдавна в университет. Преди време имаше една корица, много интересна новела Обсерватьор с нейния образ и с този на съпруга големият френски модерен писател Филип Солерс. С големи букви беше написано «Светът избра жената». За да разберем значимостта на това твърдение, трябва да си дадем сметка, че Филип Солерс, основателят на списанието Тео Кел, автор на множество експериментални романи, изключителен еродит, е един от законодателите на литературния вкус във Франция. И ето, че френското списание новел Обсерватьор е принудено да признае «Светът избра жената». На шега самият Солерс разказва, че когато са заедно в САЩ, често се обръщат към него с господин Кръстев. А това според мен е българско име. Кръстева никога не смени името си. Интересно ли? Отговорът ми може да обърка, но наистина най-лесно да се отговори на кратко и еднозначно на това е важен въпрос, за който ти благодаря. Дано ти е полезно. Това е. И накрая завършвам, пожелавам успех на конференцията и ти благодаря за всичко. Сърдечно ли? Благодаря. Ми да благодарим на усилията на Алексиева и за тази каза, че госпожа Ирина Дължова Мерджанска е така привлечена към като автор и участник в нашата конференция, доколкото беше много интересно поне на мен, предполагам, че и за вас. И сега не знам, Ваня Георгиева. А, вие сте тук. Да. Добре, аз се надявах, че точно вие сте това. Давам задоволство и думата на Ваня Георгиева от Пловдивския университет, която ще говори на тема «Заключената врата на Хулио Кортасар. Зависимост от майчината роля». Здравейте, благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви.
може да се направи с това, което бях преди малко прочетахте репортажа, има един разказ Силвия и там се разказва за Кръгът с Дял Кел и Юли Кръстава, изобщо не я споменава. Едни жените имена, които го вълнуват са само мъжките в това интелектуално построение, така че да, някъде може да го наричат Кръстев, Кортасър като един емигрант във Франция, каквато всъщност е Юлия Кръстева, не и отделя никакво внимание, но няма да говоря за това, просто правя една прелюдия от предходния текст към това, което ще ме занимава. А то е именно заключената верта на Кортасър. Краткият наратив на Кортасър разгръща възможностите на една особена игра между реалност и фикция, вероятно би казала критиката, ако изобщо рече нещо за този такъв разказ. Едно е сигурно, това още не се е случило на родния език, т.е. на български текста не е обременен от никакви тълкователски стратегии към разшифроване на загадките му. Значещата липса не е толкова смущаваща. И във внушителния мегатекст на Кортасър има по-слабо осветени места, намират се неоткрепнати врати, където критическото осъждане още не е надникнало. За подобна потайност и се се твърди, че крият неочаквани инвестични възможности. Стига на трапника да не е взел грешен ключ, с който се опитва да проникне. Разказът «Ля поерта Кунденада» излиза през 1956 като част от сборника на Кортасър «Край на играта». През 1978 сънародниците ни могат да го четат като част от подборката на Румен Стоянов «Всички огньове». Въпросната книга включва десетина разкази от разни Кортасарови сборници. В този пръв превод на Румен Стоянов заглавието на текста е «Заключената врата», а според формата на книгата историята се побира всичко на всичко на пет страници. Нека обаче скромния му обем да не бъде лесно от текста, че врата ще подаде лесно. На Стефка Кожухарова дължим втория превод на текста, който през 2016 звучи като прикритата врата. Прелистването на испанско-български речник показва, че Кондерадо често се чете като осъден, първо съвпадение, обречен, наказан. Като художествена изработка на правата на текста върви по линията купнеш по реалност, санкция на нереалното, желание, онова, което е считано за измамно, да се завърне на своята безкомпромисна истинност. Както казва Кортасър, разходка между клетките, въображението скъпо се заплаща, то се знае, а насладата от умственото страдание е един от най-могъщите хормони на тази литература, която сега изследваме. Странен е наистина начинът, по който измислиците на въображението идват и си отиват. Не случайно действието на кратката история се разиграва в хотел. Хората пристигат и си заминават от времените обиталища, а пътните чанти са прилежно спретнати, сякаш партиянците планират отчаяния от събягство от нещо, което на път да се разкрие. Един неутрален терен е способен да промени всичко. Може и да значи нещо, че простроената в хотел предишна къща носи името на културно-историческата и биографична локация Сервантес. Други не биха го харесали Сервантес хотела, защото е мрачен, спокоен и почти пуст, а името ни не им говори нищо. Героят с лично собствено в историята, Петерон е човек на сделките и документите, посредник на банално повторителното, рутина, изпълнител на разни задачи. Тази характерология обаче започва да се изменя, когато през видимата на пръв поглед врата, невидима на пръв поглед врата, нахлуват злоци и образи от присъстващите в съзнанието му актанти, които проговарят с езика на хора, неволно назвали непоносимата му уязвимост. Кратка, набързо маркирана сюжетна възстановка. В съседната стая на Петроне се помещава сама госпожа, някаква служителка, която през погледа на героя, защото той я вижда в цялата им незрачна реалност, навлиза още млада, незначителна и лошо облечена. Съдният му обаче смутен от детски плач от към убежището на бездетната, защото да, уверява портиерът, жената живее сама. Петрон изпитва нещо като злорадо задоволство, че успява да си обясни защо не може да спи. Заради плача на хленчещо пелена, че с неясните форми на жалко, вълнавото момче според мечтателната холограма на съзнанието му и реалния затъканта на текста, поток от женски неразбираеми думи, очарованието на майката, усмиряваща сина си, изтезаван от твоето тяло или от душата си, за дето е жив или заплашван от смърт. Значимото по усъдната нощ оскрепването към звука на чуждото тяло, което е интроницирано в своето собственото неразличим знак на допир с вътрешните светове. Луния се оказва единствен свидетел на една непотвърдена от никого истина.
Жената престилно гукаше на детето, утешаваше го и патрона си я представи седнала до леглото, как поклаща люлка или го държи в ръце. Но колкото и да полагаше усилия, не смогваше да си представи детето, като че ли твърдението на хотелиера беше по-правилно от тази действителност, която слушаше. Малко по малко, колкото повече минаваше времето и слабите пъшкания се редуваха сред утешителните шушнения, Петрон взе да подозира, че беше някакъв фарс, смешна чудовищна игра, която не можеше да си обясни. Минаха му през ум данъчни разкази за бездетни жени и тайни обреди с кукли, измислено скрито майчинство, хиляда пъти по-лошо от глезането с кучета или котки или племеници. Жената подражаваше плача на своя нероден син, утешаваше въздуха между своите празни длани, може би с лице мокро от сълзи, защото плача, който наподобяваше, беше същевременно нейният истински плач, нейната гротесна болка в самотата на една хотелска стая, закрилена от безразличието и предотвото. Между антагонизма на скритостта и нескритостта се приплъзва една зле прикрита врата. Патрона решава да разобличи жената, като прокрадва през отвора на тази неприлична, неназовима връзка с собствения си имитативен плач. Пробожда въобразената двойка майка и дете с крилата на гласа си, опитва си да си извоюва некомуникативна атараксия в съсирената тишина на хотела. В тайния канал между световете на социални и лични асен и образ живеят видими престижните версии на сюжета «Кой съм и какъв съм пред людите», други принуждаваме да мълчат оставени с кришното, зависимости, слабости, своявани с чуждото. И тъй като извеждат наява нещо от него, което до сега отричал да има, Петроник ги прогонва нея, истеричка някаква си и нейния въображаем син. Тръгват си, няма ги. Най-сетне имаше цялата необходима тишина, за да спи на воля, но тежеше. Въртеше се ту насам, ту натам, като че ли се почувства надвид от тая тишина, която хитро бе извоювал и която му връщаха, се отпадна и отмъстителна. Иронично помисли, че ще му мъчно за детския плач, че това съвършено легло не му е достатъчно за да спи и още по-малко за да стои буден. Липсваше му плачът на детето и когато по-късно го чувства, но ясно различим през заключената врата, над страха, над бягството, посред нощ, разбра, че беше с всичкия си и че жената не бе излъгла. Когато пристигаше детето, когато искаше детето да млъкне, за да могат те да се спят, трябва да връщат се. Разказът не е отказ от реалистия тип повествуване. Тук не става дума един свят да се замени с друг, измислен, фантастичен, а световете да се удържат едновременно, да се повярва в истинността на всеки един от тях. В особената история има една слиятелност, невъзможно за пълно разграничение между действителността, която другите виждат, и действителностите, които живеят скрити, зад врати, ключалки, черепни лопа от погледите на другите. Тоест, през странното и несказателно се разкриват характеристики на действителността. При семантизацията на синтагмата затворена врата сработват сериозен напор от метафорични измествания в посока към референции на отровата, която не може да ражда. Материнските фигури, бележещи отровното, се разгръщат в широк регистър от двойствени знаци с женски лица, но открехната врата, затворена стая, заварата на пещера, пресъхнало кладенец, загаснено домин, на гроб, нощ. Една дълга и устойчива традиция е свикнала да ги мисли именно така. Безкрайната поредица от майчин бял шум се излива изпод една затворена врата, докато тревогата на Петрона не престане и срасна от обебене се спи. Петрона създава тази майка зависимо от ролята и гласът и му дава възможност за инфантилно размечтаване. Мъжът открехва входа на пораждането и взема функциите на майчиното чрез способността си за съчинителство. Това първоначално го плаши, искрено възмущава, но постепенно в кошмарната самота на нощта се ражда за зависимостта му от майката отеха, която преласкава своя създал потребността си от нея син. Тъгата на Петрона има формата на огромно кълбо, което най-безцеремонно са му тикнали в ръцете, а той прокрадва през процепа на вратата, която ги свързва. Чрез тази особена пъкна връв той е достигнал до знанието за себе си, като зависим от обич, прегръдка и отеха. Проявата на Петрона може да се толкова и като генериране както на майчината, така и на бащината функция.
Жената се крие с толкова умело мимикрия, че никой не я забелязва, докато Петрона не я чува и нейното дете вече става дете за двама. С припознаването бащата заявява на света, че това е неговото дете и по този начин го описва в някаква форма на социални отношения, чрез името си му дарява идентичност. Реалността се конструира в езика. Символното притежаваш функция чрез икономиката на задоволяването да изкаже потребностите от въображаемото. Символът има междучовешка функция. Тук нещо се ражда с езика и прави така, че след като думата е наистина произнесена реч, двамата партньори са различни от преди. Това означава, че всяко отношение между двама е повече или по-малко белязано от въображаемото, а за да има отношението символично, способно да изкаже себе си и другия стойност, трябва да има посредничество от страна на трети персонаж, който реализира трансцендентния елемент и поддържа амбивалентността в отношението между двамата. Петроне дава реалност на детето, ословесява съществуването, посява странното семе, от което майчината, бащината и детската роля изникват. Той е създателят, те са негови вътрешни речитативи, в разрез с публичния кормул, никакива нормативи. Митологията обича образа на напрегната и не само тя, напрегнатата мъжка мисъл, от която се прехват словесни отрочета, наричат го творчество. Всъщност не е съвсем ясно кой го е родил. В реченото казаното има редица съчинители. Жената измисля бебето, Петрона тяхната заедно, спорта са всички заети заедно, а аз не доказвам и си предположение. Важното е непрестанно да се сътворява. Токсикологичните зависимости поради някаква потребност на психиката навлизат в тялото и генерират бавното му и мъчително разрушение. От другата страна седи една мрежа от зависимости, от съзидателности, от неща, които не могат да се докоснат, да се прегърнат, да се обичат във форма. Могат само да бъдат орган на въображението, място на наслаждение, част от символния порядък на другия в мене самия. Те в своята вездесъщност вземат огромно мисловно и чувствено пространство в територията на аза. Веществената зависимост има ресурсите да се влива, впива, излива, инжектира в тялото, а другата обседеност от това, което няма тяло. Образеното пренаселено с въображение и тайната на оцеляването, на това да си с всичкия си, което ще рече с всичките си, всичките си скрити събеседници. А вратите не са нищо друго, освен притворени клепачи, защото си мислим, че Бог ни гледа отгоре, а то ни вижда отвътре. Колеги, с интерес на истината подключихме програмата 5 минути преди така 12 часа, както е по нужната си програма, както е в разписанието. Оставете тук. Сега имате дума за думата за въпроси, за питания, за някакви уточнявания, така че думата е ваша. Признавам се, че аз реагирам доста остро на доклада, който ми изпрати Ирен. Просто се взривих отвътре от тази дейна теза, че можеш да убиеш родния си език и да се преродиш в чужди. Защо трябва да го правиш, след като не говориш родния си език, не общуваш със свои сънародници, т.е. ти си изцяло в чуждо език в среда? Родният език просто отива някъде в съзнанието ти. Да кажем, скрива се. Но не можеш според мен да го убиеш. Искам да чуя просто вашето мнение по въпроса, защото може би това мое усещане и тази моя остра реакция е чисто субективна. Ако ми позволите, това може. В никакъв случай не мога да кажа, че това би било близко до обяснението на Ирен Иванчева. Да. Но това, което ние наричаме мъртви езици, всъщност не са езици, които не съществуват по някаква форма. Ние ги наричаме мъртвите, не участват в ежедневните автоматизми на речта на това, което е мъртв език. Е една структура, от която ние непрестанно черпим информация, дали извличайки етимологии или други връзки. Така че тая мъртвост на езика, нека да не ви смущава, тя не се е случила, струва ми се до края.
А още повече, че ако го отпращате и го отправяте спрямо това символично убиване на майката, символичното отбиване, това обезглавяване, както е презмела Николай и Юлия Кръстева, това отменяне на мисленето чрез майката, какво би искала аз, мама от мен, да направя аз, не, просто казвам. И то непрестанен глас, аз не го искам, или моята майка, обезглавяването символичното на майката е да се разчленят тези гласове в съзнанието на личността и тя да заживее собственото ново независим живот. Така че едва ли ти два езика чужди могат да се сегрегират, още повече, че и моя сегашна буква говори точно това за способността им да съжителства заедно. Един може да вземе превес, може да си мисли, че унищожил другия, обаче някаква живост се остава. И тя може би е точно това, запоставящото в това усещането, че он и друг език по някакъв начин да се представя, казал си на нейна неща, от които искаш да се отречеш последствие. Т.е. този сюжет не се коментира и то е на онзи език. Интересно е да се мисли. Даже аз си зададам въпроса, представаш ли да мислиш народния си език, говорейки чужди? Не знам, просто да няколко само видение на това. Допускам, че тази фраза може да е такава тип епатажна, нали? Така да се каже, да стремежа към скандала е всеобщо. Още повече в една ситуация, нали, контекст на реално непознаване и не среща с, същия език, нали, който звучи като някакъв, така, като седно някой, за нас някой от полинезийските езици, за които, казвайки съответният език, нали, на нас ни трудно да преценим дали той наистина съществува или не съществува, или е някакъв измислен като този санта-барбарския. Нали. Това от една страна. От друга страна, сега в момента се сещам една фраза на един от моите любимци, митрополит Симеон Варненски и Преславски, който е роден в Бургас 1840 година, в българско семейство, но в гръкоязична среда. Тоест, макар че баща му е свещеник, поп Никола, но всъщност той е папас, нали, и смисъл, той е в, да, православната черква, но и гръкоговорящ. И до края на живота си, този велик, според мен, архиерей и изключителен автор, е така признава, че изпитва проблеми с български език, затова, защото така се каже, той винаги си някакси съзнателно се превежда от гръцки, особено в областта на синтаксиса. И това от ръкописите му се личи. Той преживя толкова години, нали, толкова десетилетия. Има една теза, която непрекъснато я така по различни поводи в мемуарните си текстове я споделя, нали, като свое наблюдение, изключително така характерно. За това как българите чезнат, как се изгубват в гръкоязичната среда. И дава примери чисто така от областта, нали, на антропологията, нали, на социологията. Как, да речем, гръцките търговци, които имат своя, нали, там имат дъщеря, нали, за женене, харесват си българчето, което са главили като някакъв там, нали, чирак или да не знам там, нали, да работи в фирмата, нали, в кантората, как, нали, дава по дъщеря си, т.е. така се каже, го интегрират, и как българина, нали, оженяки се вече за гъркинята, там има една фраза, и вика, и гъркинята му удря гръцкия печат. Буквално удря гръцкия печат. Т.е. Във всички ситуации, значи на българин с гъркиня, на българка с грък, винаги след това, така, поколението, така се каже, се елинизира, той не се българизира. Тоест, така се каже, гръцкият елемент, нали, защото той е изключително голям вещ познавач на тази проблематика,
винаги наделява. Казва, вика, помни, което, нали, ние непрекъснато се топим. Нали, така да се каже, всеки такъв стремнеш за, така да се каже, междукултурно, нали, общуване, на равнището на бита, нали, на езика, така да се каже, се разтваря, нали, той изчезва. Тоест, това е, така да се каже, нали, един исторически от 19 век, нали, на свидетелство на един изключително така и много тънък познавачен, така и наблюдател на подобни процеси, който намира отражение в многобройни, нали, факти, многобройни факти, които всеки може да се досети, и да ги навърши. Нали, с децата на нашите емигранти, доскоро гледах по телевизията някой от добрите български актьори, как говореше с дъщеря си на английски. Нали, по скайп, нали, го дава това в директно, нали, тя казва, да, много симпатична, много е никакво си, ама, нали, проблем. Съответно, той се награжда към, така скажа, сигурата среда на нали, дъщеря си. Спомнете си Камелия Тодорова, която когато се върна в България, как всички, цяла България разбра, нали, как, колко е трудно, как е забравя в български език. Нали. Как когато след това дойде вече да се живее, как изведнъж се спомни. Нали. Така. Нали, не ги коментирам, да, нали, са, къде е полза, къде сега, дето се казва, нали, всеки ден, отделен случай. Но истината е такава. Истината е такава. Не само се, не само се топим, нали, чисто, чисто количествено, да, под 7 милиона, нали, така, така, но се топим и от този гледна точка, нали, на, нали, на, на културно присъствие от тази страна. Тоест, има някакво... Има някакво основание тезата на голяма част от нашите възрожденци, така се каже, за капсулиране, нали, за някакво затваряне, нали, на българското, включително всички тези актове за схизмата с вселенските патриарши е провокирано от българския елемент. Това всички учени, така като се занимават с този проблем, ясно се установява. Тя наистина е провокирана от страна на екзархията. Така че има някакво такова, така скажа, българското, не се чувства особено уютно в, така, в срещата си с другото, каквото и да било това друго. Така че тук трябва да бъдем малко по... Сега дали има... Аз имам една хипотеза, се извиняйте, но не че такова, просто сега ми хронова. Имам една хипотеза, че може би, така, всяка култура има някакъв оптимален, така, тази хипотеза звучи оптимистично всъщност, има някакъв оптимален обем, така и оптимално разпространение, или как да го кажа. Така, по време на възраждането, по всички възможни, нали, така, преброявания и така, така, целият този взрив и разцвет е осъществен от едно наличие на, така, на българската нация, както и да се така брои, не повече от 4 милиона, нали, което така за рамките на Балканите е бил така общо взето господстващ етнически елемент. Имаме една хипотеза, че може би, така да се каже, всяка култура или всяка нация или всеки жив организъм има някакъв оптимум, нали, при който, така да се каже, функционира възможно най-ефективно. Дали пък нашите вайкания, нали, не са прекалени или не са, няма да бъдат компенсирани, но пък всъщност от напрягането, нали, на концентрирането на някаква така енергия, културна и национална, въпросът за мен лично остава открит. Така че това малко, тази малко фраза, подобни фрази трябва да ги възприемем малко конкретно с Алиса. Малко така с много да не се. Да не се толкова втренчава в тях. Това е личното ми мнение. А вече сега за конкретно за Юлия Кръстева, мнението ми е друго, тук не е пред мен. Пенка и Пламена Бонна. Започвайки отзад напред, аз имам малко по-прости обяснения. Започвайки отзад напред, се мисля, че просто тук става дума за сблъсък на една по-силна с една по-слаба култура и такъв сблъсък, такова контакт, съседство, интерфункция, винаги слабата култура е в уязвима, неизгодна, отстъпваща.
позиция, но много е така, но веднага ми хрумва един контрадовод, свързан точно с Пловдив. Веднага след освобождението, преди съединението, както за броени години българския елемент, етнос, включително и в езиков смисъл, изтласва този мощен гръцки. Да, на румелийското време, нали? Точно по време, да, румелийско, да, има хубаво жители. Да, Маджаров много хубаво ти описва точно тези години, да, след съпружението в Пловдив, как българския елемент във всички аспекти, целия вертикално социалната структура, взема доминираща позиция. Да, да, това е факт. Елемент от възраждането, което е много добре. Да, да, да. Но това е някаква енергия, свръхенергия, точно от възраждането, която така все още е силна по това време. По отношение на въпроса на Емилия, за Емилия Кръстева, аз така също имам един, съсещам за един по-елементарно обяснение, сещайки се за голямото интервю на Цветан Тодоров с Катрин Портвен, където той разказва точно за това, как когато отива, когато емигрира във Франция, първата му грижа съзнателно, целенасочено е била да забрави български език, да надскочи всичко българско, целият на българското трябва за себе си език, елементарен, психологически. И това много е подразни. Не знам се това ще прочета. Просто така, намразих Цветан Тодоров, но след това постепенно стигна до идеята, че всъщност това е много прав. За да се интегрираш в една нова среда, ти просто трябва да отрежеш моста след себе си, иначе ако стоиш разкрачен... Няма да бъдеш нито на едното информирано. Да отидеш там, да бъде си тръгнал и да вече живееш. И така че има някакво чисто практическо такова обяснение, дори въобще и с професионална реализация, житейска реализация. Когато си в една нова среда, просто трябва да забравиш това, което те както центрира. Само това ще е доклад, да, само едно изречение, което ти. Гонтарсен за мен е един от любимите ми писатели, но точно този разказ го бях забравил и благодаря, че ми го припомнете. Но като ви слушах си, мисля, че по-скоро виждам тук някаква зависимост от езика, от измисленето, не толкова от майката, както вие сте се разходили до това. Да, защото аз така в последствие приятно заглавието съм го тълкувала точно, че на тая зависимост тази късъчениството сътворяването на зависимостта от това, което няма плът, обаче не престана от себе лъв. И предвид загадката, защото аз много пъти също съм научила този разказ и самия Кортасар явно видно е, не се не имам особено американска литература, тук в фиксацията ми е в Кортасар по разни поводи. И така или иначе, и що се отнесе до заглавието съвсем правилно, сте усетили, че цялата ми теза върви към това мислене за езика и той казва, аз съм с всичкия си. И аз тръгвам от тази идея с всичките си, помирението на това, което се случва в ума на всеки, без да го усугасява, то непрестанно върви като един негов сюжет, който тук в този случай намира начин да се изрази чрез друга. И пак езика, както и вие казвате, отново тук. Не, вие го казвате. Това е много хубава фигура, това ме впечатлива в вашия тест. Едно от нещата, които ви се вляжаха, тая хубава фигура като матрешки и как взаимно си измислят и накрая вече най-голямата матрешка, автора, който физически не слуша. Аз се позволя само да вметна към, да, ще дам от, само да вметна към казаното от Пламен по повод на Цветан Тодоров. Пламен, не съм убеден, че същото се случва, да речем, примерно с румънските интелектуалци, иначе Илияда и Чуран и така нататък, които са живяли и творили в същата френскоязична среда. Значи,
предполагам, за регистрация вече да изобщо не става. Нали, но имам предвид такива, с които ние се измерваме. Нали, румънци, французи, сърби имах предвид. Или пък да речем младотурците, писателите младотурци, които живеят в същия Париж в началото на 20 век. Не съм много сигурен, че така се каже техният, техният алгоритъм е същият. Има ли какво да мисля? Думата ме била в Рима. Благодаря. Аз така влизам в диалог с Пламен, който е прав и с Петело. Да, има известни практични нагласи, прагматични ситуации, които налагат това превключване в езика. Но ми се ще да припомня едно стихотворение на Иван Вазов, Езикът наш, писано 16-та година. 1916 година, което започва с мото от Паиси и Вазов коментира, че българските войски, влизайки в Сърбия, проговарят българите на сръбски. И казва, защо сърбите не проговарят на българи, а българите проговарят на сръбски. Просто като въпрос го поставя, дали само прагматичен момент има или нещо по-дълго. И второто към колегата Ваня Георгиева, която имаше интересен доклад, по-скоро моето питане е странично само като едно мнение, но тъй като беше споменат в доклада Румен Стоянов, а той мисля, че е голям български преводач, интелектуалец, писател. Искам да ви попитам да споделите вашето мнение по една такава негова теза. Той смята, че ако един преводач преведе, примерно, разказ по друг език, след това, ако след време, друг преводач преведе същия разказ. Не е ли етично да се сложат имената на двамата преводачи? Защото много е вероятно вторият преводач да има пред себе си канавата на вече преведения разказ. Как мислите по този въпрос? Чисто етичен е въпросът и опирва в преводите и затова ми беше любопитно да чуя. Да, в случая този втори пастерка, Курхарова. Не, аз нямам предвид на конкретни. Чисто теоретично. Струва ми се, че примесите, т.е. един преводач, като разбирам, трябва да се отдаде дължимото на труда, който вече е положен. Но ако между тези скоби се сложат всички, на които дължим знание за възможността си да преведем, това ще стане един безкраен ред и ще отидем в Борис, си може би вече. Ако трябва да изборим всички, на които сме си позволили да се позовем, като знания, умения и способности, за да се стигнем на даден превод. Знам, че етичната страна е тази, използвам само него, несъмнено. Но предполагам, че не е просто и само от този тип икономия, колкото че между скобите няма как да седи само едно единствено име. Не става просто едно единствено име, но при този типичен момент не трябва ли някакви бележки или някакси да се позовава автора, че може да има нюанси, нали? Да, в бележка струва ми се, че е добре да бъде отбелязано дали име колективен, както разбирам аз въпроса ви в някакъв степен колективен превода, т.е. следващия, по-късния преводач. Не, той не може да бъде колективен, но втория, третия или петия преводач не трябва ли да посочва първоизточниците, с които? Не, това е... Този първия преводач има някакви произведения, които са, да речем, превеждани 50-45 години. След това са преиздавани в днешно време, в 2017. Преводът е осъвременен.
Ще ти отговоря с един конкретен пример. Значи превода на Божествена комедия, пълния превод на Любен Любенов, сега си спомням, че там в предговора, нали, към изданието, преводачът посочва, защото знаем, нали, първият преводател от Константин Величков, нали, после има там Гео Милев, мисля, превод, още някакъв. Нали, и той посочва, че е така, защото при поезията ясно е там много строго, дума за известна строгост, да си спомня, че той посочваше, че да речем е използвал еди колко си рими, нали, от превода на Константин Величков, нали, както използва знаменития първи стих, нали, на кой почне пожизнено средата. Нали. Така че това е все пак въпроси на такова, когато наистина, наистина има подобни заимки. Нали. Естествено, те се манифестират. Но аз подозирам, че в много случаи, нали, така втори превод се прави без никакво, така се каже, отношение към, без първия превод да ти стои, т.е. да гледаш и нека да бъде по-различно. Тогава, вероятно, няма. Това все пак е въпрос на така на издателска практика. Сега събрани съчинения в научни издания, за това са всичките преводи, нали, с автори и така нататък. Тоест, това дължим като че интерпретатора. Да, и интерпретатора. Така, други мнения. Аз позволявам като водещ на заседанието да генерирам една идея, тъй като много харесвам нещата, които Людмила Маринова правила, вероятно и личните ни така взаимни симпатии имат значение. Хрумна ми следното нещо, да й предложа публично, тъй като на поредица конференция през годините, непрекъснато нали, нейните доклади така са ме поразяват с абсолютната нали, иновативност, нали? Т.е. изведнъж, ето сега както тук за тези две, просто в бяло бедно, изведнъж научаваш нещо, т.е. за, така се каже, като все едно възкресяване по фигури, които са безвъзвратно нали, предадени за вени. Т.е. би било хубаво да помислим тези си така поредица от женски лица, портрети, авторски, поетеси, да бъдат по някакъв начин нали, така събрани, да можем да се радваме на една подобна нали, книга. Мисля, че издателски център Боян Пенс не бил нищо напротив. Една подобна идея. Още повече, че нещата са в много така готов, нали, напреднала фаза. Така че бих си позволил да поне лично като читател бих бил заинтересован от една подобна така книга. Защото наистина всеки път се полага един огромен интерес, огромен труд да се съберат тези подобни, тези данни нали, от тук, от там, абсолютно маргинални, да се издирят, ето сега 15 само намерение на нали, книжки, да се прочитат, да се осмислят, да се поставят в контекст. Това наистина е много, много интересно и трябва да се подкрепя от научната общност. Не, нямаш право да отговаряш смисъл да казваш не. Нямаш право да казваш не. Контекста на който говоря, не се чувствам длъжен. Благодаря на Емил за доброжелателното така колегиално отношение. Надявам се да излезе такава книга, но искам да поясня, че моя доклад имаше заглави две почти неизвестни. Тази дума почти не случайно я сложих, защото още в началото на доклада си веднага коментирах, че първата, която откри тези поетеси, беше Елени Ванчева. И аз се опитах да надградя това, защото тя коментира две книги, основна и поезия, а всъщност моите търсения в тази посока, наистина безкрайни библиографски вглеждания и така нататък, просто разшириха това поле, за да се получи един по-голям така масив, един по-голям излъз към тези авторки. И затова споменах, че всъщност литературата история е процес. Това е отворена система и всеки допълва, доизгражда, добри нас и някакси малко повече или по-малко, но това е процес. Да. Така че има и преди нас. Напомням.
Колкото знам, винаги беше подготвила даже списък, рецензия за него, за кандидата, да. Който спечели конкурса, след това не излезе по някаква причина, ти не помоли да... Благодаря, Павел, не знам, и чакам да излезе, може би, до 2-3 месеца. Но какво става в този месец? И очаквам да излезе до 2-3 месеца. Нека да не видя на 2-3 месеца. До 2-3 месеца се надявам да се ти излезе. Добре, да се слуша. И много съм благодарна за рецензията. Добре, колеги. Много ми се иска да чуя мнението на професор Абрана Гилмедалчев по въпроса, който ние обсъждаме. Затова ще ми позволите да му прочета последния абзац от доклада на Ирена. Аз също си спомням как пишех на френски. Първите си две стати. Това са думи на Юлия Кръстева от интервю, което Ирена Иванчева взела от нея. Аз също си спомням как пишех на френски първите си две стати. Бахтин, думата, диалогът и романа. И за семиологията на парадигмите. На параграмите. Имах настинка, като днес беше зима. Виждах ръката ми да пише и имах усещането сякаш пише на мъртъв език. И сякаш някой момент също умира. Всъщност нещо друго умираше в мен. Беше българският език. Веднага едно чувство на сигурност му взе, но аз се прераждам във френския. Това чувство на преминаване от един език в друг беше много полезно. Ето това обсъждам. Да. Умира един език. Моето отношение към Юлия Кръстева е доста негативно. Да. Не само като заради свързаността и с държавна сигурност, а и заради цялостната и научна дейност, която за мен е крайно проблематична. Значи да заминеш от България във Франция с имунитета на човек, живял в социализма, и там да станеш маоист, пък след това да престанеш да бъдеш маоист, просто за мен е предварително разклатен морален интегритет, много преди да узнаем това, което узнаем. Аз имам копия на досието на Юлия Кръстева, чел съм го внимателно. Ако някой се интересува, мога да го предоставя, защото, как се казва, самото това възпроизвеждане на копието струва и пари. Смятат, че тя е агент за влияние. Да. Агент за влияние. Това е тема. Тоест, да се търси от нея, че тя някакви доноси е писала, е глупо. Никой не е искал от нея такова нещо. Просто нея я ползват, за да получават информация от определени престижни френски среди, които интересуват най-вече Съветския съюз и неговата пропагандна машина. Включително, като се почне от Луи Ракон и се достигне до редица други персонажи, за които се споменава. Самият офицер, който се занимава с нея, очевидно е доста информиран и даже може да се каже образован човек. Тоест, това не са простаците, с които говорихме с нас. Това не са простите хора, които отговаряха за Съюза на българските писатели, които бяха такива машини. Те бяха действително много прости хора. Тук става просто един човек, който очевидно е ходил много пъти в Франция и прочие, този така наречен офицер, който знае какво да пита. Значи, чрез нея тя не е конкретен обект. Чрез нея те иска да проникне в предишни френски среди. Тя още не е този бъдещ учен, който ще омагьосва латиноамериканците. И американците. Значи, аз ще кажа, тя е за държавната сигурност, тогава, когато са правили тези контакти с нея, тя е просто интересен млад човек, който се внедрил по някакъв начин в престижни френски среди. И те се опитват да получават информация от нея, а и чрез нея да внушават някакви неща. Това доколко е ефективно е друг въпрос. Въпрос на друга преценка, но пак ще кажа, тя е агент за влияние и много типична.
А инак за нейното художествено творчество, така наречените романи и прочие, което отношение е крайно отрицателно. Да не говорим, че просто редица твърдения и по отношение на България, по отношение на нейната родина, звучат просто клеветнически. Няма такъв факт биографически, така да се каже, в нашите родословия, когато да ти забранят да извършиш опело спрямо покойник и да ти забранят да го погребеш, както тя твърди. Значи няма такова нещо. Аз не съм чувал. Може да бях на всякаква държава, но такава не бяха, слава Богу. Да. Е, тя нали беше, нали са там доктор Хоновис Кауза? Моля? Нали доктор Хоновис Кауза е на Лукски университет? Не всички, които са доктор Хоновис Кауза на Лукски университет, са престижни люди. Да. Всякакви. Не, просто се закачам, защото и аз присъствах тогава. Да, добре, ми колеги, да благодаря ви за... Това ме не искаше. Имаш ли още повече? Свето на Юрия Кръстев и честно казвам, да ме интересува то изобщо, но чето внимателно това автобиографичната и друго голямата книга, като след миналата година, е бях поразен на точно бързото изнедряване в кръга на Телпиел и си обясних с че се озовава просто в подходящия момент и подходящото място с цялата динамика около 60-те години и тази отвореност на френското общество тогава. Сега никой не би могъл така лесно да се внедри в една такава интелектуална среда, като тази, т.е. френски и често това е кръг. А тя просто идва от никъде и буквално за месеци влиза в сърцето на тази велика френска интелектуална среда. И след още половин година издава първата си книга на френски, която става веднага знаменита, пише рецензии за нея, всички говорят и така нататък. Това днес абсолютно не би могло да стане при тази ксенофобия, която цели. Та въпросът ми беше дали път, сега това да ти каза дали тук няма някаква умолна линия за това бързо да ни трябва. Не, не бих казал. Не се съмнявам, че слава Богу, държава сигурно българската не е била толкова сигурна, защото те са не е било. Да, разбира се, не, това е просто случайност. Това е просто случайност, но... Хубава млада дама, Филипсиарс. Значи, тя е, така да се каже, за да не се употребява някаква друга дума, тя е склонна към подвижност за сферата на чувствата, така да се каже. Което е... се е проявявало много мощно и тук в България. Значи България тя има доста съмнителни контакти с млади, висши представители, така да се каже, юбитата на социализма, с доста видни такива. И това са били близки контакти. Разбира се, не е моя работа да я съда, така да кажете всеки е свободен, включително и по времето на социализма се стараеха да бъдат свободни хора. И някои от нас бяхме сравнително свободни хора, което ни костваше, разбира се, най-различни неща. Но, значи, прочетете какво е писала докато е тук в България. Прочетете какво пише веднага, като отива във Франция. Това месеца седи в Китай в момента, в който в Китай терорът е абсолютно свиреп и възхвалява Мао Цзедун. Два месеца си, не един ден, два месеца. Значи за два месеца човек може да получи информация, какво става в тази страна. Те се правят на молисти. Моля ви се. Просто това е, значи, това е едно от големите престъпления на левите французи по това време, именно легитимирането на най-различни режими. Да, да. И това е престъпление, просто това е морално престъпление, тя участва в него. За съжаление, участва един такъв абсолютно приличен, почтен човек, като Ломбард също участва в
цялата тая работа. Но, пак ще ти кажа, Ролан Барт, нали, не се казва човек с една, как да се изказва по-меко, с една биография, неимунизирана биография, докато Юлия Скалива има имунитет. В България просто има имунитет. Всички ние знаехме за какво става въпрос. Какъв ти малоизъм? Да.